33-годишният Мартин Календжиев идва повече от 15 години на всеки празник край паметника на свободата, облечен в четническа униформа. Младият родолюбец от няколко месеца и председател на Дружество Традиция. Присъединява се към клуба преди повече от 10 години. Интересна истината беше точно на 3 март и видях, видях тогавашните членове тук, които бяха пред паметника и реших, че това искам и аз. Всяка година, когато идваме на 3 март, ние искаме да допринесем, да повдигнем патриотичния дух на обществото и то да се припомни, виждайки нас, да се припомни същите тези стени, които са изобразени тук на паметника, точно от руско-турската война и от опълченското участие в нея. Нашите униформи са точно като на опълченците, оръжието, което носим е също опълченско, с такова оръжие, даже може би и точно с това, са воювали нашите опълченци. Ние искаме да припомним това и по този начин да допринесем да се познава повече историята. Мартин разказва, че е радостен, когато той и колегите му са гости в училища и детски градини. Още повече, че децата са подготвени и изключително любопитни към това, което те им разказват. Допълва, че това, което искат той и колегите му, е да научат децата повече за историята по достъпен начин и да запалят в тях пламъче, което да не угасва. На днешния празничен ден площадът в центъра на града се препълни с хора. Десетки родители бяха довели децата си, за да присъстват на тържеството. Маршове звучаха в изпълнение на Общинския духов оркестър. Почет на рота от Русенския гарнизон бе строена край паметника, а присъстващите бяха поздравени от областния управител Стефко Бурджиев. За упокойна молитва в памет на загиналите и благодарствен молебен за освобождението беше отслужено от негово високо преосвещенство Русенския митрополит Наум и свещеници от епархията. В края на тържеството по традиция, паметникът на свободата беше отрупан с звенци и цветя.